Искам да ме снимат и стратичаш. Как се казвате? Павел Горанов се казва. Кое училище завършвате? Френската гимназия. Френската гимназия. Костюма сам ли си го избрахте? Да, от Милано ми е купуван. Колко струва? 18 000 лева. Много сте елегантен. Благодаря ви. Какви са обувките? Извинявай, също гледам много силни. Цезар Пачоти. Те колко струват? 12 000. Право на вас. Виждаме, че вече сте почнали да загрявате. Да. Добро настроение очаквате. Да, разбира се. Много. Не, аз по принцип много рядко консумирам алкохол, макар че в момента съм с 3 чаши. Двете са на мои много близки приятели и другата е моята. Нормално днеска е празник и по принцип, когато празнуваме, трябва да се почерпи малко или много. От тук нататък какво ви очаква? Аз имам предложение за заминаване за работа за арабските емирства, така че други ден пътувам за там. Каква работа? Не желая да коментирам. Са. А няма ли да продължите образованието си? След година по-нататък в Cruise Management в Бали. Да.